И какво става, хора? Аз съм Жокера и това е втори епизод на Jump Mapa на Pladis. Коледа Jump. Това как ще литна? Тук съм, как литнах? Добре, това ще го читна, защото съм пълен нут на тя. Сори, ама чит. Защитен. Какво да направя? Опа! Това какво ме надо? Мамо. Доста фък лаг. Да. Да не лаги на клипа и аз не знам какво да правя. Сега. Аз съм трет. Фуки! Това ако беше на... Не, на креатив, ще да регистрирате. И това няма го взимам, защото един път... Лаг. Лагва. Набавям млякото, да ще го взема. Гледай сега. Лагва. Видяхте ли това? What the heck? Такъв лак ти съм усещал никога. Гора, help me, fuck yeah. О, аз ти мога да излита, добре. Оправи се. Не можеш половината време за клипа за да си правят настройки. Гледай, бах ти шибания лагват. Не. Компютъра ме претоварен, брат. Трябва да изтървя някой. Връщам се след малко, защото ще рейдко. Мисля, че вече трябва да се оправило. Нагреша. Да, в момента. Връщам след малко. И мисля вече, че тук, вече трябва да минам този jump map, защото компютъра ще ми дрони всеки момент, може би. Да, аз не знам какво става, Голям лаг, бе, голям. What the fuck? Аз какво направи, бе? Сега? Знам къде е лаг. И чекпоинт пак. Гледай, като натисна чекпоинт и такъв лаг ме върна. Просто не знам къде се намеря. Ще го читна това и сори, такъв лак не съм усещал. В момента
Rage Quit Farm. Да, нарочно ти съм да пусим, то може да прелета сори, ама... Какво е джаро? Уникално. Натител. Война. Бета. Нещо като трябва да помисля си бутон, трябва да има да... И не. Да не мога да спамва и тука. И тука. И тук. Айде сега. Да видим. Ами. Де. Чупало. И тук съм трябваше да позирам за малко. Ще минава тук. Мисля, че минава мапа. Не, ще рейдж квитна. Добре. Ротилницата, право. Ама, зациклени или ще ме спира или не, дали не знам. Айде да минаваме. Паузирам докато го минавам. И тук съм минал с 300 зора. Честито. Браво ти, спаси Коледата. Има и награди. What the heck? И така какво има? Тинти. От Дядо Коледа. Сега ще го прочетем. От Дядо Коледа. На терасата има специална каска, за която е много добра. Значи, от Дядо Коледа на терасата има специална каска, за която я има най-добрия... яко. Че съм много добър джимпа, демек. Ето това. И да, най-добре паркурец кой е такова жакира. Така. Тиха. Бъде, че екран мапа ми. Коледа Джъмп. Ако си снимал, обрати ми клипа. Плайс. Надявам се мапа да ти е харесал. Да, това мисля за клипа. Дано е харесал. Аз бях Жокерчето. И ай чао.